Атари, не, Атари. Баси! Базикам. Буквално баща ми като бях дете, всеки път като отидам на село или първо като купат яйца, всеки път някак си не знам как го правеше, обаче ми слагаше яйце така под задника, някак си не знам как го правеше, какво се случваше така и ме подиграваше как аз ги снасям. Като бях на 4-5 годинки, бе, човек. Всеки път ми се подигра, всеки път ми викаше: какво става, Милванче, днес ще има ли яйца и такива някакви глупости. И аз викам: тата ти добре ли си, викам, какви яйца, викам, сега ми се подигра и с ми ставаше много гадно, че вика, че съм кокошка и че снасям яйца. Не, отиват напред, отиват към Ато. Браво, извинявай, Пето. Абе, Пето ми въна. Да. Кой е път 4? Аз съм път 4. Толкова целик един път. Такова. Какво стана, бе? Първи. И я го убих. Съм смотрел. Двама. Исус Христос точно читва. Какво правиш, бе? Давай, кучи. Аре, умри, бе. Мале! Добре.